Когато човек тегли кредит, се сблъсква с сложни банкови термини, които са абсолютно непонятни за крайния потребител. В кратка серия ще опитаме да те запознаем на достъпен език с най-често срещаните от тях. Какво е ГПР? ГПР, годишен процент на разходите, е число, което показва колко реално ще ти струва един кредит за една година, като се включат всички такси, лихви и допълнителни разходи, а не само лихвата. Представи си го така. Ако лихвата е като цената на самолетен билет, то ГПР е цената на целия път. Билетът, резервацията, багажа и всички допълнителни такси, които ще трябва да платиш, за да стигнеш от началото до края. Например, вземаш заем от 1000 лева за срок от 2 години. Лихвата е 10%, значи ще платиш 100 лева за година. Но в договора ти за кредит има и такса обслужване 50 лева, такса усвояване 20 лева и застраховка 30 лева. Когато всичко това се събере, ГПР вече е по-голям от 10%, може да стане примерно 16 до 17%. Защо е важно? Защото ГПР ти дава една ясна сравнима цифра, за да видиш кой кредит е по-изгоден, без да се подвеждаш само по ниска лихва. Ето един лесен трик как да сравняваме оферти само по ГПР и винаги да знаем кой е по-добър. Гледай само ГПР. При еднакъв срок и еднаква сума, по-ниският ГПР винаги означава по-евтин кредит. Не се подвеждай по 0% лихва. Ако ГПР е висок, значи таксите и другите разходи изяждат нулата. Сравнявай само при еднакви условия, например 1000 лева. За 12 месеца с ГПР 15%, първи вариант и 1000 лева. За 12 месеца с ГПР 18%, втори вариант. Разбира се, избираш първия. Но не сравнявай 12 месеца с 24 месеца, защото срокът влияе. Ако ГПР е над 50 до 60%, това вече е сигнал, че заемът е много скъп, често при бързи кредити. Мисли за ГПР като за етикета на стока в магазина, може да има промоция, бонуси и маркетингови трикове, но цената на етикета, ГПР, е истината колко ще ти струва покупката на заема. А защо има такса обслужване и какво представлява тя? Таксата за обслужване съществува, защото банките и фирмите за кредити искат да покриват разходите си и да си осигурят допълнителна печалба, но има и конкретни причини. Административни разходи, изразяващи се в обработка на документи, поддръжка на сметки, проследяване на плащания, издаване на извлечения. Скрита печалба. Често лихвите се рекламират като ниски, а реалните печалби се компенсират чрез такси, например такса обслужване или такса управление. Форма на оскъпяване, дори и при малък кредит с ниска лихва, фиксирана месечна такса може да направи кредита доста по-скъп. Закотвяне на клиента, ако има такса за обслужване на сметката, свързана с кредита, клиентът е стимулиран да остане в банката и да ползва и други услуги. Затова именно ГПР включва и таксата за обслужване, за да не може кредиторът да рекламира ниска лихва, а реално да взема много повече чрез различни такси. При нас няма скрити такси, а прозрачни условия, бърза процедура и човешко отношение. Свържете се с нас днес и поискайте своята оферта.